Мами! Хайде посиди плати. Обичам да много. Здравейте, скъпи приятели! Започвам седмичния ми влог с мами. Пристигна преди 1 час и ние вече пътуваме на друга дестинация и ще я покажа какво ни чака. Дойде посиди плати. Тук може да наблюдавате как пътуваме към Хисаря. Бяхме там за първи път и честно казано впечатлени сме от толкова много разкопки. Посетихме Термеда Хисар. Имаше един голям басейн вътрешен с доста топличка водичка. Също така имаше и ресторант с доста голямо и разнообразно меню. Ние си поръчахме пържоли, бургери, салатки и така нататък. Беше добре, честно казано. И аз доста добре си починах, както и моето семейство. И след като вече се прибрахме в Пловдив, бързахме за един концерт, симфонически оркестър от Виена. А сега насладете се. На 17 февруари, рождения ден на мама, започна от една тренировка по стречинг и започнахме подготовката за рождения ѝ ден. Докато мама беше в баня, ние всичко подготвихме и честихме рождения ден. Вечерта пътувахме към ресторант Макебонарчик Южен Пуих, който е до Алеша. Поръчахме си супер много месо, пробвахме виното и починахме си много готино и беше изключително приятно, тъй като бяхме почти цялото семейство. Здравейте, скъпи приятели! Днес е сряда, 19. Дойдохме с мама на една процедура, която и подарихме цялото семейство. Сега ще ви покажа и се доверявам, честно казано, само на този майстор и сега ще ви покажа процеса. Елате с мен. Всички сме заедно тук. Ето мама, ето и Даша, и сега и правим кератинова терапия. Когато мама беше на кератинова терапия, понеже тази процедура е около 4 часа, ние дойдохме с Ани да закусим в едно кафене в Кичука. Имаха в меню много различни неща, десерти. Аз си поръчах авокадо тост. Беше добре, направих им няколко снимки, а ето и готовият резултат на мама. Косата беше уникална. Здравейте, скъпи приятели! Ние вчера приключихме клипа на това, че бяхме на процедура на терапия. И мами, кажи своето впечатление. Как ти е косата? Стана ли мека? Каква е? Стана мека, ровна. Права? Права. Уникална. С мама дошли сме в музея.
за да й покажа, понеже тя не беше още в такъв. И да, разгледваме различните неща. Вау! Харесва ли ти? Харесва ми. Страхотно. Очень красиво. Къде сме? Музея. Какво най-много те впечатли? Кажи. Зверюшки. Големите в 3 метра. Ето такива пелмени направи украински мама. Ето и още. И още. Болград заезжает. Боже. Какво ще кажеш? Ще кажа, че ми приятно ми. Защо? Пельмени на внуката, на децата. Ани какво прави тук? Работих. Вижте каква красота в Кечуко. Тук цветя. И така. Чакай. Се будет затемнено. Ни се започна от една тренировка по флай йога. Изключително готино. Наистина бях вече няколко пъти на тренировките и изключително много ми хареса, както и на мама. А това е най-важното. Здравейте, скъпа приятели! Включвам се от гребна база. Бяхме с мама на тренировка по флай йога. Беше изключително страхотно. Ела, кажи нещо и няколко думички. Страхотно красиво. Да кажеш. Тренировката превъзходно. Викаш, беше уникално. Уникално. И така, сега какво правим? Разходка. Айде, чао! Обичам те много. Обичам те много и благодаря, че си моята майка.